Как Viber разбрал с това подявалите? Продадени са ми данните. Това е. Буквално днес, с едни хора направихме оговорка за среща в един ресторант. И аз отворих Google Maps да потърся ресторант, където се намира. Видял къде се намира, тарнах го ресторанта, не съм казвал името на ресторанта на глас, само в мислите си. Прочетал го, на ум си го казах, написал го в Google Maps, може би в самия Google сайт, тарнах го и приключи матч. И след това в Viber ми излезе реклама. Момент, проверявам, да, точно така, в Viber ми излезе реклама на този ресторант. В Viber получи съобщение. О, вижте ни новото меню. Как по дяволите Viber разбра без аз нищо да казвам, без във Viber да пиша по тая тема, че някой в Messenger е написал името на ресторанта. Да бе, ма, аз наречи хора се пишат, най-вероятно да пишат най-различни имена на ресторанти през цялото време. Що не получавам постоянно реклами от Viber, от тия ресторанти. Следващия момент, другата точка, с която може да се свържи, е примерно Google. Че съм написал, нали, там ресторанта, че съм го изтарнал, нали? Добре, как Viber разбра за това подявалите? Продадени са ми данните. Това е. На момента са продадени. За няколко часа всичко се е случило. То се може и 100 секунди от него, това е друг въпрос. Лудница е просто. Лудница. Посети YouTube каналът ми Пламен Андонов. Пишеш го в търсачката и веднага ще излезе.